Ето как да използвате регулируемата чашка, специално разработена за Zano Pro. Тя ви позволява да персонализирате инхалациите си, за да получите точното количество аерозол за вашите нужди. В горната част на чашката ще видите оранжевия регулатор за въздух. Завъртете го по часовниковата стрелка, за да отворите слайдера за въздух. Той контролира силата на аерозола. Колкото повече е отворен, толкова по-силен и по-бърз става аерозолът. Когато слайдерът е напълно затворен, в чашката влиза по-малко въздух, който ви дава най-слабата и нежна струя. Към основното тяло на чашката е прикрепен цифров индикатор, маркиран от 1 до 3. Той контролира размера на частиците. Завъртете на 1 за най-малките частици, идеални за достигане до дълбоките части на белите дробове. Завъртете на 2 за среден размер частици, които достигат до централните дихателни пътища. Балансиран вариант за ежедневни инхалации. Завъртете на 3 за най-големите частици, идеални за горните дихателни пътища. Може да комбинирате слайдера с всеки от размерите на частиците, силна мъгла с малки частици или нежна мъгла с големи частици, за да създадете въздушния поток и размер на частиците, които най-добре отговарят на вашите нужди. Zano Pro е наличен в аптеките и на zanoinspire.com.